как направих приятната си почивка ползотворна за мен. Като се включих в курса Super Jump, който свърши преди 2 дни и който осмисли почивката ми, като ми припомни начините да съм здрава, да се усмихвам повече, да имам положителни емоции и мисли, да се пазя от всичко негативно, хора, информация. Сега ще разкажа малко повече за този курс. Той е организиран от една руска асоциация и включва 8 лесни и практични упражнения, които много помагат да се чувстваме добре, да се уважаваме, да се харесваме такива каквито сме и как да се защитаваме от всичко негативно около нас. Вече има представители в много държави, в България също. Аз се включвам от края на миналата година и с всеки следващ път се чувствам все по-добре, все повече израствам, ставам все по-щастлива и изобщо като цяло ми се отразява наистина чудесно. Ако искате да разберете дали този курс може да помогне на вас, пишете ми в коментар "искам" и аз ще се свържа с вас, за да ви дам повече информация и да видя дали той може да ви помогне и как да направим това за вас. До скоро! Чао!